всичко, от което има нужда душа. Някакси това съвсем естествено се приближаваме до нейния празник. Тогава, когато в нейното успение тя застана от дясната страна на нашия Господ и нейн Син, самият Исус Христос. Много пъти съм си мислил върху този факт. Какво ли е било в този дом, в тишината на този дом, когато идвайки при нея ангелът и искайки от нея това позволение, което тя не спаси цялото човечество. Защото спасението на човека не е акт единствено само на Бога. Това е свидетелен акт, който е споделен както от Бога, така и от човека. И ако нямаше това смирено, ето рабинята Господня, нямаше да има и спасението за всички нас. Ние вярваме в това, че Света Богородица е истинският Христовен човек. Вярваме, че тя надмина ангелската чина, показвайки на нас тук на земята, че човек не е ангелоподобен, точно обратно, Богоподобен. И че всички ние имаме възможността да застанем от дясната страна на нашия Господ. Това стори за нас Света Богородица. Тя е горещата за света. Оная, която винаги при нас е молитва. За всичко, от което страда, там в престола на нейния Син и наш Господ. И в тези трудни дни на августовата жертва ние намираме сили и се спираме на храма. Тук, чрез молитва, да изпросим от нея именно горещото застъпничество. Тази вечер беше по-различна, защото до сега не служихме на този канон на Света Богородица на църковно-славянска език. Мислихме, че мнозина от вас, колкото добре да се подготвили, все нещо ще им обягвало от това, какво е сторил Твореца, църковният писател в именно тази молитва. И затова тази вечер за първи път в Софийския парк този канон звуча и на български език. Разбира се, трябва да благодарим главно на негово високоблагоговенство, свещения канон Кирил Титов, който много се постара за да получи този канон на български език. Това не е лека работа, вярвайте ми, защото истина трябва да се находи всяко едно слово в съответната мелодия, че наистина да покрива това, което имаме като тревен образец. Вярвам, че за всички е било радостно чрез български език да вникнете все по-дълбоко и дълбоко в смисъла на текста. Тази молитва, която правяме винаги към Света Богородица в книгите на Апостола, която е установена в църквата, честно нейни Господи. Остават някакви. Тогава, когато трябва да живеем именно най-артистична радост, че този човек, който носи своята народен грях и който беше удостоен да ходи нашия Бог, ще застане там от него. Ще покаже на човечеството, че и тялото ни и душата вече са отдарени с вечност. Сега, когато говорим с моите събратели, се сетих за нещо много важно. Всичко в християнството е напълно човешко. Или, по-верно казано, всичко в християнството се съпоставя с чрез човека. Защото самият Бог е човешката природа. Всяко измерване на това човешко. Света Богородица е истински човек. Тя не е тази, която не е премахната от нея Богородния грях,
за да засияе истинското спасение, истинската христология, в която вярваме, тя наистина е в всички нас. И точно за това ни дава примера, че нататък имаме възможността, право, чрез любовта на нашия Бог, да бъдем богове. Не по същност, а по любовта, на което се стремим всяка всички ние вярваме. В православието няма достатъчност. Ние се стремим все повече и повече. Да, към нашия Бог. Не е достатъчно да бъдем добри, не е достатъчно да бъдем справедливи. Не е достатъчно да обичаме. Искаме още нещо и още. Да бъдем добри. Да бъдем богове. Не по същността на боговата. И това Той ни го обещава. Това, което прочете сам Господ Исус Христос, каза, нима не сте слушали. Свети Симеон, нови богослов, го оприли, като каза, богове сте деца. И в тези дни точно това трябва да се с усещането, че можем да застанем от мястната страна на нашия Бог и с гордост да се назовем Неговите съвременни дава, когато изпълним всичко това, което дава, беше чрез Негова предание. И още веднъж да не забравяме и да не заедно в подвизите, които показаха множеството светци, застанали именно пред престола на нашия Господ. Спокойна вечер. Като утре се намерим в храм Свети Андрей Първозвани, където ще се служи последното последование на Робъчния храм. Нека изпълняваме.